да стартирахме на даденото състезание. Въобще не знаех къде се намирам. Майка ми беше приготвила ни сандвичи, които бях си ги сложил тук между самия ровбар и седалка. И точно в този момент ми падат тук хамбургери и сандвичи. И карайки си към Варна се замислих просто и към мето аз вече дори кола нямам, но пък имам състезателна кола. Колата си ми вървеше повече.